И добре дошли в новия епизод, където ние ще реагираме на Хелуин трейлера, втория трейлер на Хелуин 2018 година. Та без веднага изобщо да губим време направо, започваме и млъкваме. Идва Майкъл. Аз ако съм шах да им хана врата и направо... Това вече е нова част. Това е Лора Строуд, дед говори сега. Ти не звучи хубаво. Ще видим на 19 октомври. Кажи им. Вот е истински. Дело е истински. Ей го. Върви по улица. Мале... Добре, за какво го казваш? Не знаем. А, ти ми хареса как го казал, че той убийца не ще бъде убит тази вечер. О! Това може да е края на Лори Строуд. Добре бе! Добре бе! Много всичко добре бе! Така. Сега искам да намеря и третия трейлър. Така, и на такова, и една тройка слагам. Е така, прекрасно. Трейлър 2, не. Къде е трейлър 3? Файнал трейлър. Знам, че е файнал трейлър. Ама дали това е? In this town, Michael Myers is a myth. He's the boogeyman. Ghost story to scare kids. But this boogeyman is real. An evil like his never stops. It just grows colder, darker, more determined. Promise you wouldn't. 40 years ago, he came to my home to kill me. He killed my friends. Now he's back to finish what he started. I'm a neutral. One person who's ready to stop him. Happy Halloween, Michael. Happy Halloween, Мувика. Добре, да речем, че това е също третия трейлер, ама аз знам, че има трети трейлер. Return to Elm Street. Тази година не знам да има нов в Фреди, ама... Искате ли да видим дали ще има нов в Фреди? Ай, ще видим. Ай, ще ви кажа дали ще е оригинален Тревор. Return to Elm Street. Фреди, значи ще ги коли.
Това по-скоро, щом ще включваме и Фриди. А кога е Фриди? Mr. Pizza Face. Girls, you have a good day at school today, okay? Love you both. Be good. But he always makes me call him Freddy. You go through life thinking that you can protect the one that you love by shutting them away from your darkness, burying your past, trying to forget every ounce of that trauma. But I find that my past has only gotten darker. Его Фредит. And he's back. Бе, май ще има и Фреди. Ако има Фреди, ще има Фреди, ще има Майкъл, ако има и Джейсън. Вече така, ще бъде най-хубавата година. Елм Стрийт. Майкъл. Да, трейлъра си е напълно оригинален, няма... No, we buried you. You're supposed to be dead. Miss me. Добре, значи 2018-та ще имаме Фреди. Също. Майкъл, че Фреди и ако дойде, може би 2019-та, но Джейсън. Липсваше ме Фреди. Nightmare on Elm Street. Се си мисля, че не е истински. Чай да видя какви сте сайт. Някакви сайтове пред... Абе, ще проверя. Ма... Чай да видя това ли е. I've waited for him. Май не. Escape. What the hell did you do that for? So I can kill him. You don't believe in the Nee. Maybe this marker? Or no? Pak ne. Pour lui faire la peau. Oh, c'est la poule, ma haï ça. Hol mori de c'est la poule. Oh, dis. Добре де, имаше един хубав трейлър, къде... Не. Е? Не. На то трейлър вече съм реагирал. He's waited for me. I've waited for him. Michael Myers is the embodiment of pure evil. This is as good as I... На мен ли го казваш? 40 years ago, on Halloween... Това сега се едно... Стария трилър.
Nee. И дай да видим някой германско. Не. Вижте всичко това. Смотано. Всичко е смотано, смотано, смотано. Тревор 2. Това пак ли ще е Тревор 2? Да. Oh, maybe this? Mr. Sandman, bring me a dream. Maybe not. Maybe no. No, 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 no. Trevor. About this notorious killer. The VO quickly recounts the events of the original movie through case files. Building secret rooms, amassing weapons, and working on a range. Не дай ми обясня, а? Review. Final line of defense. Jamie Lee Curtis is fantastic in her return to the role of her film career, never softening the older Laurie's edges or undermining her bloodthirsty convictions. Това май са всички три Лори. Yes, I'm ready. Добре, baby. Wish I had you all along. Just the two of us. I would hold you close to me. Сега ще почне да говори. А в същото време ще реагира на трейлера. То ме плаши как казва. Хай. He was inhuman. Of course we see her loading the shotgun. Like to. Пълно стъпанари. Добре, ай, ще не, няма да таковам така, ми ще сложа 3. Това е официалният трейлер, аз го знам. Нов трейлер. Какво му е на новото на този трейлер? Този трейлер, вече съм го виждал. Това, какво е? Мит. И той го чухме. Това. Цак. You don't believe. Бегаме. Знаете ли, кой ще спра на пауза? И се завърнахме на мерих трейлера. Третия. Почва. You saw deranged serial killer Michael Myers murder three innocent teenagers. The thing that interests us about this story is after 40 years, could it be that one monster has created another? You don't believe in the boogeyman? No. You should. А така, кажи Лори. My grandmother turns into a nutcase this time of year. Yeah, I mean, she is Laurie Strode, who was almost murdered. Every day
day she lives in fear that he's coming back. Стъпваме на линията. I have something you might like to see. Do you remember Laurie Strode? Как стиска и умруци. Готин трейлер. He was standing right there in the doorway. Малкият как скучи. Да, Лори, кажи им. Да, в десен гледа как са прави. Behind you. Да, ще кажеш, че получи сърдечен удар. Как почна да се тресе? Грабва маската. Сега ето. Дали това е края на Майкъл? Или е края на Лори? О, не. Ти ми казваш, че Лори ще се бие срещу Майкъл с ножка. Виж, тя и той само прави така. И доколко чух направо... И... Трейлъра на третия ми харесва най-много, затова и ще му дам лайк. И понеже аз давам лайк, ако на вас също ви е харесал този клип, и вие дайте един лайк, харесайте, споделяйте го с приятели, абонирайте се, ако искате още клипове, и ще се видим следващия път. Бай-бай!